Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5, където ще играем Криеница. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още подобни видеа, счупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. И да ви подсетя, че днес съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Със сигурност ще започнем в 20.00, има шанс да започнем и по-рано, така че просто отидете, последвайте и нея, за да получите известие когато започна. Също така и отскоро съм партньор с G2A, така че ако искате да намерите игри с до 80% намаление, може да влезете в линкчето долу в описанието и да разгледате. Ако пък търсите игрите на физически преносител, как умрях тук, що нямам никаква идея, може да пазарувате от OZON.BG, като използвате и промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки там. А сега, приятно гледане! Няма да е кола. Крис, не сещаш? Не. Ще ми дадеш ли вето? Ролплей. Ах, е сутка е. Али ще ти, бе? Айде, чао. Е, монстър е, брат! Аре си гледаш работата, магай се от тука! Чакай! Така, преоблякал съм се. Само да си взема кола. Един, два, така, така. Айде, Васе, готов. Пака, пака! Така, три, две, едно, давайте! Айде. Запомних ми ти колите, предполагам. Няма да почне Емпарала да ме блъска отново. Това е монстра. Най-вероятно. Веднага, бе, братове, то трябваше да пресече така. Някакъв изхвърча от бензиностанцията с 200, не знам как е, че толкова бързо този човек. Директно. Защо са с инжекшен, нали? Бандахме инжекшените. Да си ме може. А, не, не мога. Нали не можем да ползваме инжекшен? Не. Никой от нас? Не. Ми да, някой беше с инжекшен. Чакай бе, това... О, мале, това инжекшен ли е? О, стой, че не ги разбирам. Я се бърна. Обаче този с Емперора е той. Търцете грозни мъже, просто. Абей! Мъжът ми е много хубав. Да, точно спря толкова. Аха, този е чист. Аз учам към Грейпсид, между другото. Да. И сега първа минута бай монстъра пристига. Добре, че мина една минута. Ама Васил се е зарязал колата. Аз вече съм в обратна посока от там обаче. Няма как да ти повярвам само като го казваш. Много културен град ми се струва. Нещо не е наред. Нещо не е наред. Монстре, майте, виждам! Аз имам право да ги пробвам, примерно, да ударям колите и така нататък, нали? Да. Може да им свириш, може да ги буткаш. Просто не спири да насочиш пистолет към тях. О, колега! Добей, това е бот. Само бот би залил по този начин. Между другото, търсете по... Унивите също, че мора да се е наврял там. Може да бера круши някъде. А! Чакайте, май намерих нещо. Не се. Ти ли си силото нещо? Не? А! Аз го пробвам. Василе! Къде е? Майната ти! Къде на грейпсид? При лозята отива към водата, не, при лозята се завъртя. Следи го, следи го, следи го. Упорно, не, аз съм с ремарки, как ще го следя? Следи го. Казвай посоката. При магазините се връща. С каква кола е? С Infiniti. FK7, никога беше там. Тос пък и как да се завря и той? Добре, продължава нагоре към там състезанието GP-то на... Да бях взел трактор.
Боже, а при това къде слушаш? Видя го, видя го. Какъв цвят? Какъв цвят? Сив. Джип. Посока? Значи... Оф, ангелера, да. Където е магазина. Магазина на... горе на Grape Seed. На Grape Seed, добре. Следите ли го? Да. Ще го изгубим с това. Няма да го изгубим. Има към летището, към летището. Виждам го. Навря се при нивите. Ето го. На летището. Хамбара. Посока на Тревор това. Има ли нещо в хамбара? Не. Ау! Изблъсках го. Така... На канализацията отива към... Пате, къв е тоя прецакан съв, не мога да повярвам! Не е от съва, ти не мога да караш просто. Да. Къде отива, къде отива? Магазина на Grape Seed, където беше по-вния сезон. Пускам пак при магазините. По-вния сезон. Дето беше остана сега. Добре. Цвят на колата? Сива. Стив. Ма, ем пак... Пак е, не ме блъска, че ще ме завъртиш. Сега къде? Пак е там. Пак там се върти, пак се върти. Има къща по-напред. Помогнете ми, NPC-та! На Тревор, като хейста, не хейста ми, не мисля. Ей, тя пака, улекотик малко! Тръгва да излиза от Grape Seed, тръгва да излиза от Grape Seed. Къде ти излиза от Grape Seed, бе? Еми, тръгна по един такъв черен път. Под магистралата, ако знаеш къде е. Да. Аха. Нивет. Заби се. И аз се забих. Дясно остро. Виждам го. Аз не съм го изпускал от по-добре. Аааа! Главния път на Grape Seed. Еми, чакай да се ориентираме на главния път. Излиза и отива към Sunny Shots. На главния път към Sunny Shots. Седи го монстра, че съм нареч. Седя си го. Има малко по-висок път спик. Не го. Там. А, завъртя се, завъртя се! Обръща, връща се към Grape Seed. На кръстовището. Да, върти се, навира се между магазините, чакам подкрепления. Обърнах го. На пътя между Grape City и Sunday, точно там. Пате! Лес! На кръстовището, посока Sunday тръгва, езерото. Да, Sunday кара по... Пясъка кара, връща се на път. Айде стъмни се, бе! От Grape Seed посока Sunday. Другите? Не знам, те другите... На главния път на Sunday. Бензиностанцията на Sunday. В Sunday е при полицейското управление. На бензиностанцията. Зад бензиностанцията, пред нея. Пред полицейското. Репелото. Зад репелото. Това прави Васил, бе, човек. Ето го. Де? Къде се наврял? Тук не можеш да излезеш. Василе! Ооо, идеален. Няма къде да ходиш. Ех, тук ако беше сам да си с този време тръг. Кое е това извънземно, бе? Питване, бро. Ех, тук нямаше да синка. Фалшивия монстър! Давай, турво! Само не мен! Ах! Аааа! Гори ме, баба Яга! Помос! Ела тука, гад! Ела тука! Ела тука, Василе! Мама мия! Ела съм дебел! Знам! Охо, в мотелите ли отиваме? Леле! Но прави ти, бе. Айде, я супер! Майко ти е как гледам. Точно при него паднах, обърнах. Скачи ми се на маркето. Сини облекове, сини дрехи. Сега вече съм бърз колкото него без ремарке. Да, не. Къде? Грейпни, посока грейпни, главния път. Следвайте пикапа просто. Конвой! Посока Grape Seed.
главния път. Да, пътуваме си просто по пътя, ако направи нещо, ще ви кажа. Зави офроуд, като стопира сам като идиот. Това ми хареса. Това е офроуд. Напред, напред, продължавайте напред. О, запи го тежко. Мале! Кръстовището на Грепси. Къде е там? Наляво или надясно? Зад магазина, не, зад магазина, надясно. Колко време докато го стреляме? Посока, две минути. Тръгна напред, тръгна напред, от кръстовището напред. Посока магистралата. Не, нивите. Пак е на Грепси, на главния път на Грепси. Зеления монстър! Хайде, зеленка монстърка, покажи се. Дай. Шипни го в газа. Я! На къде отива? Само напред, само напред. На летището, бе. На греците летището. Продължава към магазините, по главния път. На мостчето, вече е точно до магазините. Само напред, давай. Господин Магарет, искам да преговарям! Гей, зелен монстр, зелен монстр, гей коста, гей коста, гей коста, гей, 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 гей. Ловния сезон, ловния сезон, Анди. Ах, там не мога да минеш. Там не мога да минеш. Слезе от колата, слезе от колата. Бийте го, бийте го, бийте го, дай. Не, аз взем кола. Чакайте, чакайте, къде е? Не, не го стреляйте, чакайте, 10 минути не са минали. Аз ще го стреля от внимателна дистанция. Биха го, бе. Връща се отпред, на главния път отива, пеша. Да, видя го, видя го. Не, ще ме застрена, помощ! Не! Боса го кола, боса го кола. Моля те пребиеме са, или? Има една минута! Дръжте го! Качи се, монстре! Качи се, изкарвам го! Не! Ще гръмне! Ще вземе мотор, ще вземе мотор! Няма му дам на мина. А, лошо, ще му дам. А, взе мотор, взе Санчес. На къде? Бутна го! Бутна го! Давай! Къде съм той? Влезе отзад. Вътре, вътре! Ай, някой ме бутте. Къде ли се по планините, май? Мина ли ти минутата, Вацине? Мина ли ти минутата? Ето по горе, горе! Не, защо го дари? Не, минала! Умрях! Мале колко гадно умрях накрая. Все пак беше доста готино. През повечето време бягах и съм лично доволен как се получи. Надявам се вие. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.